Това, което искам да ви кажа в днешното видео, всъщност е свързано с двата дни, Световния ден на детето и Световния ден за елиминиране на домашното насилие срещу жени, които бяха отбелязани през изминалата седмица. Разбира се, всички ние видяхме така активното отразяване на събитията, постулатите, които бяха отправени, декларациите, които бяха направени и въобще позицията, която беше заета от страна на държавата, от страна на органите, от страна на неправителствените и правителствените организации. Това, което обаче обегна от цялата тема, беше всъщност свързано с елиминирането на домашното насилие по отношение на децата. И по-специално това насилие, което не е видимо. Насилието, което е емоционално и психическо. Насилието, което се упражнява върху децата без родителите им да си дават сметка какво точно причиняват на своите деца. Децата, които най-много обичат. Децата, които не искат никога никой да нарани. Нараняват ги те самите. И как днес изслушвах една съдебна експертиза, съдебно заключение на вещо лице по дело за домашно насилие. Това, което ми направи много силно впечатление и исках да го споделя с вас, беше, че вещото лице беше установило, че е на лице тревожност у самото дете, която тревожност се проявява с времето. Сега, причината за цялата тази тревога, която живее у детето, всъщност, по моите разбирания, идва от там, че родителите не спират да са в съдебен цикъл. Ако едно дело приключи, друго дело се започва. И всъщност истината е, че винаги, когато става въпрос за права на деца, децата са изслушвани от съдебните органи, социалните, съда също. В конкретния случай детето многократно е слушано от съда, многократно е било поставено в тези условия, които са допълнително натоварват самото дете и всъщност неговото емоционално състояние не е било обследвано по начин, по който може да стане ясно какво точно предизвиква нейната тревога. И от тук следва големия проблем, защото тревогата, която изпитва детето, не е от актове, тъй като се установи ясно, че актове на насилие не са извършвани по отношение на нея, обаче емоционалното насилие, на което горкото дете става жертва. Насилието, което единият от двамата родители, изразявайки своя негативизъм към другия родител пред детето, всъщност поставя детето в конфликт, сериозен конфликт на лоялност и сериозен конфликт, в който тревогата единствено и само може да расте нагоре. Няма как да бъде опитомена тази тревога. Единственият вариант е родителите да спрат да водят тези дела непрекъснато. Дела, от които само и единствено те или поне единия от тях има полза. Всички останали участници в този процес всъщност стават жертва на родителя, който води безкрайно количество дела с твърдения, които са близки до абсурдните. Поради тази причина обаче целта да се води такова дело, поне тази, която е обективирана в конкретното производство по Закона за защита от домашно насилие, е да се получи защита. Тази защита най-често е свързана с забраняване, ограничаване на контактите между детето и съответния родител, който е извършил насилие. И понеже това стои като скрита замисъл, поне в повечето дела по насилие,
За мен притеснителното тук е, че злоупотребите с закона са много и реалните жертви остават незащитени. Притесненията са ми до там, че няма, ако реално детето не е станало жертва на насилие, а реакцията на родителя е предизвикала от детето тревожност, то тогава имаме проблем с родителя, а не с детето. И ако трябва да се работи с някой, то този някой всъщност е родителя. И много често децата стават жертви на поведението на собствените си родители. Особено когато те са поставени в ситуация, в която единствено и само да бъдат облъчени от негативизма, който единият родител чувства по отношение на другия родител. Тази трансформация на много силна любов, която е дала като плод деца и имало е дълготрайни отношения, които са били добри и те са били влюбени и не, разбира се, без принуда, но бързо преминават в една пасивна агресия, една омраза. Силната любов става силна омраза и то може да продължи много дълго време. Много дълго време след раздялата, много дълго време може никога да не спре. Така че когато не е спокойно егото, то тогава се оказваме в подобна ситуация. И воденето на дела точно тогава е най-грешното възможно, защото никой не си дава сметка какво причинява детето. Му се причинява на детето, какво преживява детето, как са неговите разбирания, как всъщност са интерпретирани и дали има как наистина да бъде защитено. Защото най-грешното е едно дете да бъде облъчвано с информация, пред него да се провеждат разговори, с които да се злепоставя другия родител. Ако има проблем между детето и другия родител, ако връзката помежду им има нужда от някаква адаптация, някакво засилване на отношенията, то става единствено и само с много работа между детето и родителя, а не обратното, с отдалечаването на детето от същия този родител. Тоест има много родители, които считат, че ако бъде ограничен контакта дете-родител, това ще помогне на детето да се чувства по-добре. Не, точно обратното е. За да може детето да се чувства по-добре, то следва да има активни контакти с другия родител. За да може и да не бъдат те възпирани, да бъдат подкрепени, емоционално подкрепени от родителя, който се води отглеждащ за детето. Родителя, който всъщност често или единия, или другия си позволяват да промиват мозъка на детето, да създават очерняща фигура, т.е. те са с намален родителски капацитет, защото не умеят да пазят авторитета на другия родител. И това е от най-сериозно значение като злоупотреба с горкото дете. С това невинно създание, създадено с толкова много любов, родено в резултат на партньорски взаимоотношения или брак. И най-накрая, точно родителите, които най-много го обичат, които най-много реално искат то да не пострада, те го поставят в ситуацията, в която то да страда. И да не... Значи, има ли симптоми, с които детето не успява, не може по някакъв начин да прояви любовта си към другия родител, пред първия родител, пред когото и да било от родителите, със сигурност говорим за тревожна симптоматика. Това е емоционално насилие. Точно срещу него следва да се борим ние всички, които твърдим и имаме претенции да сме отговорни родители. Следователно, не следва да го допускаме. И насилието не е само в случаите, в когато то е видимо. Напротив, много по-тежко е, с много по-трайни увреждания и травматични
е емоционалното и психическо насилие, защото физическото насилие преминава. Но емоционалното насилие и това, което родителите смятат, че това е добре за тях, това не винаги е добре за детето. Така че да се зачертае един от двамата родители и да се изтрие с гумичка от живота на детето е най-пагубното. И това си личи по-късно.